Какво става, хора, вие си Чока Пърляк. И днес ще ви кажа, че в тази събота и неделя и в положението на следващия месец и даже последващия няма да има клипове през събота и неделя, защото просто няма да съм вкъщи. И също така, че през ваканцията, която ще е февруари месец, там четвъртъците, които се пада и другите дни, няма да има стримове, защото също няма да съм в нас. Просто да знаете, да не се чуете къде изчезна Чоко, защото няма видео примерно 5-10 дена, защото примерно няма да ме има и така нататък, да не си помисли, че нали, нещата са спряли, защото тък му ударихме 5000 абоната, което изобщо не е малко и направо. Не знам колко много да ви благодаря за тези неща, защото просто е така всичко идва, случва пред мен. И също така искам да благодаря много на един мой ценен приятел, така всички да го чуете. Той се казва Крис. Знам, че ти гледаш това видео долу, в описанието ще го поставя в Facebook. Искам да го последвате всички, защото това е супер приятел и просто много ме подкрепя. Той е просто много му се кефа, че се радва, че ми се кефи на мен. Също какво още иска да ви кажа. Моят приятел Бичо отново започна с YouTube, беше спрял за няколко месеца и аз не знам защо, но линкът е в описанието. Събота и неделя, мен като ме няма, може да се забавлявате с него, защото повярвайте ми, той ще почне да качва много често на CSGO и на League of Legends, така че който е мое интересно, линкът още ни път е долу в описанието, абонирайте се. И да, хора, смисъл... Това бяха важните неща, друго какво да ви кажа, но днес след това видео може да кача още едно на топ 5 гола на седмицата, ако имам време, ако не, ще се видим чак в понеделник и така. Аз бях Чока Пърляка, надявам се това видео да ви хареса, ако така дайте лайк, абонирайте, също така да не отпуснете клип от този канал. До следващото видео.